Така, здравейте, приятели! Сега играя Brawl Stars в Roblox. Вижте ме. Така се казвам в Roblox. Може да ме поканите, ако искате. Така, моят фейворит Brawler е Шели тук. И днес ще отваряме Броубоксове. Тук сега ще сменя името на Златничко, защото съм Queen. И сега вижте какво съм отключила от Броубоксовете. Тук сега имаме и един Big Box. Тук нямам време. Тук нямам парички. Гадно. Хайде сега да започваме. Big Box. Да, Big Box. Така. Броубоксче. Дайте ми нещо якичко, бе. Хайде. Аз съм приготвих и видеоклипчета за вас на Sweet Game, където играя на истинската Brawl Stars и на Roblox Sweet Game. Тук нищо